Тигърчета, здравейте! С детето сега ще ви покажем забележителностите на село Софрониево. Една от забележителностите. Гледайте, каква красота. То преди беше по-красиво, но по-откраднаха работите, но гледайте сега да видите. Няма вече ставили, няма нищо, всичко откраднаха. Няма парапети, няма нищо. Тук имаше стълба, отгоре слизаше чак доле, вече я няма. Това е една от забележителностите на Софрониево. Сега ще отидем по-надолу да видим за другите забележителности. Много къпане падаше тук, много къпане. Сега ще ви покажа една забележителност на нашото река Огоста, на моя приятел Тити, пирата от Бутан. Той има ферма за магарета. Много добро приятелче ми е и много качествено млеко продава от магарета, магарешко млеко и много други работи. Погледнете само. Ето едно. Тук сме на електропастира. Ето едно. Ще влизаме ли натам да ги видим? Ето не може как? Може, що да не. И как се влиза? Кой ще запре? Това не го пипе, че бие ток. Да. Хайде. А той дава ли? А дава що? Не знам, едва ли. Ето магаре са. Който не е виждал на живо магаре, сигурно повечето от децата не са виждали на живо магаре. Сега ще ви покажа. За секунда ни захапе той. Ето ви магаре на живо. Не сте виждали. Това от другата страна. Ето ви магаре на живо, ако не сте виждали. На моя приятел Тити, пиратчето. Последвайте го и него в Фейсбука и в ТикТока. Много добро момче. Гарантирам ви за него, че е много добро момче. Има голяма ферма за магаренца, за какво ли не. Той много обича животните. Направил е на нашата рекичка, е направил като ферма за магаренца и от Софрониевската страна, и от Бутанската страна. Безплатно може да се дойде. Не спират никой, може да ги храните, нали, без да правите лошо тук и да я трошите, защото това не е разумно. Момчето не си дава парите за глупости. Не го правете това. Елате ги вижте, те са кротки, погалете ги ако искате, морков дайте, но не правете лошо, защото момчето не го прави. Да, момчето не го прави за той, дето клати гората, само да му правите тук мизери. Като щия път момчето оставило да оставате някакви стотинки за фермата да взима на магаренцата ядене и те дошли и строшили кутията да вземат 20 евро на стотинки. Това е грехота, сега не го правете. Момчето го прави с цел красота, да се обогатява тук района и вие да му правите мизерия, не е окей. Поглеждаме. За сега само едно виждаме, явно другите жега. Да, има другите си да се скрили някъде. А те може да слизат додолу да пият вода? Може. Ако паднат в ръка. Не, ще паднат, те ще излезнат, тя не е дълбока. И там ще идеме, нека ще се върнем. Ейте каква красота е при нас, бе. Малко повече водорасти, ама ейте каква красота е. Или логото предава. Това е река Огоста. Ако някой иска да я види, може да заповяда в Софрониево или в Бутан. Тя минава между Бутан и Софрониево. Може да види на Тити фермата. Много красива работа.